съм Евгения Христова и в това кратко видео ще покажа как можем да използваме BitLocker за криптиране на едно устройство, така че в случай на загубване на устройството или в случай, че попадне в когото не трябва, ще бъде съхранена нашата информация и няма да има достъп до него. BitLocker се появява за първи път в Windows 7 в една от по-пълните версии, а в Windows 8 и във версията Home Edition може също да бъде използван. И така, поставен е един USB диск, една флашка. Тук имам една папка, в която има един съвсем обикновен файл, в който нищо специално не е записано. И ще криптираме това устройство, като сме отворили Windows Explorer. Ето така. На Manage имам възможност да избера BitLocker. Turn BitLocker on. Включване на BitLocker. Дали да използвам парола или да използвам смарт карта за отключване. Ще използвам парола, просто защото не разполагам с смарт карта. Трябва да задам парола, която е достатъчно дълга и която да съдържа и главни и малки букви и цифри. И така. Ще повторя паролата. Next. Ще съхраня в файл Recovery Key за възстановяване, Save. Продължавам с Next. Дали да криптирам само заетото дисково пространство или всичко, в случая по подразбиране само заетото, използваното. Старт на криптирането и Close. Иконата на устройството придоби по-особен вид. Има един катинар. Когато отворя устройството, аз мога да чета неговото съдържание. Нищо не е променено, но ако го извадя, бих могъл да направя това, например тук, през компютър, Manage, Eject. Имам отдолу съобщението, че имам право да извадя устройството. Дърпам го и сега ще го поставя отново. Устройството е поставено и тук имам подкана да отключа устройството. Трябва да въведа моята парола. Unlock. И устройството е отключено. Че то е било криптирано, се вижда тук в иконата. Мога да чета информацията, която се намира в него. Ако искам да премахна криптирането, ще трябва да използвам Manage BitLocker и възможността Turn Off BitLocker. Нека сега да разгледаме един друг вариант, в който паролата е забравена, но пазим резервният файл, в който се съдържа нашия encryption key. Устройството е извадено. Междувременно отворих, за да гледам в момента файла с Recovery Key и сега ще поставя устройството отново. Съобщение, че трябва да отключа устройството. Кликвам върху него. Да допуснем, че не можем да напишем паролата. Ще отида на More Options и ще избера Enter на Recovery Key.
Сега, тук това, което виждам във втория ред е ключа, по който ще разпознаем, че става дума за този компютър. И наистина тези числа 912CD можем да ги виждам тук в идентификатора. Това са и указанията, които се съдържат в файла за криптиращия ключ. Сега ще започна да въвеждам числата. Няма да слагам тире, преписвам. Нарочно ще сбъркам последната цифра. Групата 8 съдържа погрешна цифра, намирам я и я въвеждам правилно. По този начин въвеждането на този код, който се състои от 48 знака, е всъщност улеснено и не изглежда толкова страшно. Unlock. Сега устройството е достъпно, но то остава все още криптирано. Аз мога да премина на Manage и да отида на BitLocker, да кажа Change Password. Мога да сменя паролата с нещо друго, а мога също да кажа Turn off BitLocker, т.е. да изключа BitLocker. Сега вече Decryption, т.е. премахването на криптирането е завършило. Устройството е свободно и достъпно вече.